Давай надолу. Дай нататък. Сага паокита. Маляка. Дай газ, де. Ти не може да му изпревариш. Трета удари. После. Загасна. Видя ли? Не е лесно да му изпревариш зимата. Аз пука направо снега се топи отзад. Чакай де. Айде. Да не идва кола. Не. Тък му ми викам, чай да видя някаква кола, да няма и то до мен майна. И виж, няма да пипни, виж къв тъп селен пипни, бе. И ще ме изпреварва от дясно, глупак. То е хубаво да изпреварам, да пипни. Ами да. Случайно се обърнах, майна. Мотора както такова. Се бях лъзнал. Както шуми супер яко. Ко правите, бе? А? Как дърва, бе? Как дърва, вика? Ще въглобът, бе? Айде, отиди. 500 лева е глобата. 500. Кой ще даде тези пари за тия? Ебах, чували ли го пълна? Бонукес, това вика сече. А? Бонукес вика, това сече. Кое? Там му показвам на някой. Как ще го носят на мен? Ще го бубнат са на 2 на 3 или единия ще го тегли. Тия са лови, човек. Айде да им как ще потеглим се. Чай да слезе. Да слезе? Не. Турбо, момчета! Брат, искам на трета ризачки е сега там на асфалта. Не мое, бе, брат. Страх ме ще падне. Ще изтъпкаме, да? Искаш да се ударим лошо нещо? Не. Чупим някой крак. Ти си готов винаги, нали? Ми готов съм. Да се поломим. Сага паокита. Уиме го. Сто механаки. Параксено. Зерого. Намале крипона! Еба неговата стопана! Сега намаляй, вика сега. Намаляй, брат, да слезам тук. Те дупки се изтрепим. Берем ягата на титро. Варе, минава грешка. О, не, брат, не. Cățere filearachi. Ela.
Сега, море, сега. Сега. Брадаре. Густоастуха ти кам, направо всичко се разтапя. Водата теква от снега и изсъхва за една секунда. Толкова температура има. Обеле. Бембурда сен корпо! Охо! Оле, ще да набират там, май. Мъджац. Долу карай. Върви ли оня? Не виждаш ли? То как се беше усъбил, бате? То, знаеш то? Защото е супер ненормалник. Знаеш какви коли прави, какви джипове, какви тако. Супер ненормални. Прави? Да. Какви ги прави? Каквото той на акъла, бе, човек. Да. За него си. Ама му разбира акъла, ма. Няма. Само на първа, втора кара не е много. Искаш трета ли да му лепиш? Но трета не мога бъде. Може. Искаш скорост? Оле! Оле, какво море! Ми оплаших се и аз се качи се е там отгоре, мини го това. Абе, ще карам тук по това, бе. Къде ще караш? Чакай, спри отзад да мини човек с опел. Удари ли си? Защото караш там в частното.